Представям ви апарат за газоплавачна работа с водородокислороден газ, модел GF10. Както може би се досещате от цифричката в името на апарата, апарата произвежда до 10 литра HHO газ в минута. Апаратът е изработен по поръчка на наш клиент, като сме въвели за първи път в света някои изключително интересни функции в апарата с цел по-голяма безопасност. Ще ви представя менеджинг панела или панела за управление на апарата. Най-вляво се намира бутонът, от който апарата се включва. On-off. Над него е разположен манометър, който показва налягане до 250 милибара. Подбран е този манометър, тъй като разделителна способност е изключително голяма и ще ни е изключително лесно да регулираме налягането си. Тоест в дясно до апарата, ето на този дисплей се показва количество газ, което произвежда апарата. Под него се намира бутонът, с който увеличаваме и намаляме количеството газ, което желаем да ни се произведе. Светещ бутон стоп, когато апарата е на стендбай, червения бутон свети, до него бутон старт, който фактически светва след стартиране, и до тях бутон за аварийно спиране. Бутонът работи така, ето натиска се и остава в долно положение, и докато не го освободим, апарата не може да бъде запуснат. Над бутоните се намират два сектора. В дясно това е мултифункционален дисплей, който показва температура и някои други функции, които ще ви покажа след това. Тази стълбица тук показва налягането, работното налягане. Ние настроиме предварително апарата си на някакво работно налягане и това ни, този модул ни помага да държим в границите това налягане. Тук в дясно е разположен нивомерът, който ни показва какво е количеството на електролит в клетката. Може би се досещате, максимално, нормално и минимално ниво. Когато светне минимално ниво, апарата блокира и трябва да му долеем вода. Тук отдолу са аварийните ситуации. Първият индикатор ни показва какво е качество на електролита. В случай, че по някаква причина е нарушена електропроводимостта на електролита, той светва. Това е следващо high pressure, това е индикатор за високо налягане. Това е крайен изключвател, когато в случая този апарат е настроен на 250 милибара, когато стигне 250 милибара налягане поради притискане, примерно на шланг или някакъв друг проблем, се включва този крайен изключвател. Значи имаме, казахме, изключвател на работно налягане, който изключва, ако той случайно изтърве, съответно за високо налягане индикаторът изключва. Под него е индикатора за прегряване. Тук ни се показва постоянно температурата. Когато стигнем 70 градуса, която вече е една критична температура за самия апарат, този дисплей започва да мига, появява се те, и при 75 градуса апаратът изключва. И най-отдолу сме поставили, в случай на авария с силовата част на апарата, самия захранващ блок ни съобщава, за да не се правят опити да бъде запускан апарата или спиран. Това е горелката, с която окомплектоваме нашия апарат. Тук, ето в тази част, това е така наречения арестор или предпазител или огнепреградител. Тоест, когато горелката работи, пламъка може да стигне най-много до този огнепреградител
и не може да премине нататък. Сега ще запусна апарата, за да видим и какви индикации се появяват светлинни върху него. И след това ще ви покажа другата страна на апарата. Ето, запуснахме апарата. Той се тества и виждаме, че в момента ни показва нула производство на газ, свети червения бутон, значи сме на стендбай, температурата е 16,1 градуса, максимално ниво на електролита и имаме с бутона или електролит свети, тъй като в момента не протича абсолютно никакъв ток и тъй като не сме пуснали апарата да работи. Ето, с бутона старт запускаме апарата да работи. Ето виждате, той се тества и след като завърши теста си, светна зеления бутон, което означава, че апаратът е готов на работа. Докато не зададем бутона за производство на газ, какво количество желаеме да ни бъде произведено, апарата не тръгва да работи. Ето тръгна, сега сме задали в момента, че имаме желание да произвежда газ 7,8-7,9 литра в минута газ. Максимума е до 10 литра в минута. Индикаторът е твърде чувствителен и виждате граничната стойност, просто я показва. Ето виждаме в момента какво се получава. Налягането нараства и сега апарата е на около 150 милибара налягане. Ето и налягането се качва. Ако не сме съобразили дюзата си и сме усилили много налягането, сега при нас ще светне на сензора за налягане червен сектор, който ще ни покаже, че имаме наближава някакъв проблем с налягането. Ние сме настроили на 200 милибара да изключи апарата работно налягане, тъй като сме съобразили с дюзата, която е поставена, и ето нашият апарат вече се намира в червения сектор. Би трябвало, ето виждате, включи се и звуков сигнал, който ни предупреждава, че навлизаме в изключително критична фаза. Ето виждаме налягането расте, продължава да расте, макар вече изключително бавничко, но все пак то се покачва. Звуковият сигнал ни обръща внимание и би трябвало оператора евентуално да коригира количеството газ. Ето, ако намалим малко производството, ето звуковия сигнал изчезна и съответно налягането започва да спада. Нека да го оставим на около 7. Така, нека да видим какво се случва в обратната страна на апарата. Тук за по-добро осушаване и повишена безопасност ние сме поставили два бъблера. Поставили сме ги и зад прозрачна преграда, за да може фактически оператора с един поглед да вижда как работи апарата. Изключително важно е в бъблерите да се следи, да не се запълни ето тази горна част над водата, която сме наляли, или тук в случая е малко по-специална течност. Виждате в леко розов цвят, в която има поставен също и антипенител и индикатор, който ни показва какво е количеството, фактически какво е pH-то, т.е. колко е замърсена с електролит течността. Те трябва да пяната да не превишава повече от 2-3 см над нивото, на което са в момента. Изключително така важно е при работата си горелката да не се задръства. Както вече ви показах, в дръжката на горелката се намира ето този арестор или още наричан огнепреградител. Това е вложка с огнепреградителен елемент с размер на отворите 20 микрона. Тези 20 микрона, ако газът ни е изключително влажен или ако в него
или е топъл, получава се конденс и тези 20 микрона ще се запушат и налягането ни ще скочи. Затова сме въвели, ето е този охладител. Това е около почти 4 метра гофрирана неръждаема тръба. И тестовите, които направихме до момента, показват, че газа се охлажда перфектно. След излизането от клетката топлия газ минава през този охладител и попада в двата бублера. Там върви също допълнително до охлаждане и обиране на парните фракции. Виждате, вътре в бублерите имаме много финни дифузьори, които дифузьори разбиват газът, който ние получаваме на малки мехурчета. И тези мехурчета фактически позволяват да имаме по-голяма повърхност с течността в бъблерите. По този начин се обират абсолютно всички парни и водни фракции. Тестовете ни показаха, че дори цял работен ден може без проблем да проработи апарата ни, без да се задръсти арестора му. А количеството, което събирахме в специален влагоотделител, вода за един работен ден от порядъка на непрекъсната работа в рамките на около 6 часа и половина на апарата, 6 часа и половина, говоря, производство на газ, ние събрахме една малка кафяна лъжичка. Сега ще ви покажа и ще ви запозная с модула за регулиране на налягането. Както казах, в апарата сме вградили електронен модул, който следи изключително прецизно за налягането, с което работи апарата. В случай, че бъде поставена по-малка дюза от колкото е необходима, за да може операторът да прецени колко да усили и да намали апарата, ние сме въвели този модул. Предварително, преди да започнем на работа, ние задаваме какво е максималното налягане, на което бихме желали апарата да ни подскаже и съответно след това да изключи. Така. Ето тук виждате под стълбицата, над която е написано налягане, се намират два бутона S и A. S означава Setup. След натискане на бутона задържаме малко и ето вижте в дисплея в дясно се появи SET. И SET се сменя с надпис. Тук в случая е настроено 196 милибара налягане. Ако бръкнем с отверката в отвора А, можем да променим фактически налягането до определена от нас стойност. След завършване на тази настройка ние натискаме и задържаме фактически бутона SET и всъщност се появява отново температурата. Така, как действа самия модул? При повишаване на налягането, след достигане в случая, както е около 196 милибара, сме настроили апарата, някъде на около 175, ние влизаме в червения сектор. Това означава, че на оператора се подава някакъв сигнал, светлина, който му показва, че той наближава критично налягане. Някъде на около 185 милибара се включва звуков сигнал и на 196-197 милибара апарата изключва. За да не се получава такъв тип изключване и вдигане на налягането, ние имаме регулатор, който ни помага изключително финно да регулираме налягането. Прави се лека корекция фактически на налягането и апарата може да работи изключително продължително. При включването на апарата видяхте на мултифункционалния дисплей, на който ни се показва температурата, се появи
ON. Това означава, че сме натиснали бутона за включване. Имаме и звуков сигнал, който ни помага. Ето при натискане на OFF, там се появява OFF. При включване се появява ON и апарата се тества и зеленият сигнал ни показва, че апарата е включен и съответно при OFF се появява OFF. Така, отново ще включим апарата и ще увеличим налягането максимално, за да може да видим как действа всъщност отново индикатора ни за налягане. Ето виждаме налягането изключително бързо, с големи темпове се покачва. Ето виждаме стълбицата нараства. Ето аз малко принудително ще включа, ще притисна. Виждате, вече сме в червения сектор и апарата изключи, когато започна да пресветва вторият индикатор. В момента апарата изчаква налягането да се върне отново в зеления сектор и той се включи. Изключително просто и елементарно. Ето вижте, налягането отново принудително ще го увелича. Ето виждате, налягането се увеличава. Появява се звуков сигнал, светва в втория червен индикатор и апарата се изключи. След връщане на налягането в зеления сектор, апарата ето отново стартира. Имаме така наречения плавен старт. Виждате, че постепенно нараства количеството газ. При аварийна ситуация натискаме бутона и виждате emergency или аварийният бутон и целият апарат се изключи. След включване на такава аварийна ситуация продължава да свети бутона, което ни показва, че ние сме включени в мрежата, но фактически целият апарат е изключен. Преди да стартираме отново апарата, трябва непременно да изключим бутона ON-OFF, да завъртим аварийния бутон и отново можем да стартираме апарата. Апарат за газоплавъчна работа с водородо-кислороден газ GF10.